Здравейте хора, аз съм Цветко. Днес ще направим дроп тест. Аз се разсевам сам. Така че, нека да отиваме и да направим дроп тест на въркани. Да ви кажа, честно. Добре, нека да вземем един въркан и да видим дали ще се чупи. Сашил експеримент. Първия не успя. Така. Ето. Пак той не успя. Ега си. Здравейте шишета, брат. Ето тук. Бе, майко. Тя малко е. Тя малко. Защо ми да я правите, бе? Вижте как го направих. Върна там. Също се отива. What? Това ще е толкова здраво. Я да го пробваме да видим дали е толкова много здраво. What? Ега си здравите шишета, брат. Добре. Да видим. Не се е чупила деба. Мамицата му деба. Не трябва да рисувам пред хората. Защото това ще го качу. Чупи се. Нека да вземем този пакан, който ще ступим леко. Гледайте стъклата, които направих. Защото това чупиха бурканите. Ай! Това не си чупи ли? Това си здравото шишето, брат. Брат, ега си здравото шише. Така. Нека да... С малко нерви. Много сведра къща. Скип мерак и малко спънък. Така. Нека да вземем и това тук. Добре, вече ще го чупя и не мога ще. Всичко сила или над мога. И това беше всичко от мен. Чао за сега.